Luca. Няма булка! Де, чакай, айде! Кажи ни, няма да намъчиш се. Търсете я, търси му да жени, хайде! Виж как да не е по колата. Я виж, майче, с една обувка, Булката няма обувка, я виж. Няма обувка. Е, виждай, няма, ето, чакай да се обгледам, аз малко така да се обгледам. Я пазе, че са така, малко назад. Не закачаме някъде на полие.
Я чакай един там. Тук до... Няма. Ама никой не казва толкова. Студено. Много ли студено? Ама ако и да не там си беше много по-то. Акасо е мой пацане. Само там е, вата. Я дай да видим дали ще стави това. Много ти е голяма. Я мери сега. Вива! Кристино, кажеш голяма ти. Я чакай. Я баги спаша платик мой Марвин. Я чакай. Когда не ще стане? Кай с лоша голяма. Вземем всичките пари. Вече. О, голяма. Лясна. А, на мъде. Много лесно. Да бъде. При други хора Старите его.
Yeah.
ia băiracul. Ia băiracul. Unde-i băiracul? Băiracul e la sopă. Cine ești băiracul? Băiracul. Băiracul. Oamenii ăștia toți sunt băiracul. Ai,
mare băiatul. Сам. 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 С
Ade килимо, килимо, бабе. Я виж няма ли там? Няма. Извинявай, моето ми, чакай, аз Ade килимо, моля. Това е другите работи, които е в ресторанта. Да сте живи и здрави. Да, видите, приятно. Добре, сега ще сума на свина, сега ще ще на чашка проли. Няма събота ми и поедем за всички си ми наследим. А парите ще ви дадем, няма. Един юган и живе парички на ресторанта и да се живи здраво. Скорбите на сила, че си ми говорим. Много здраве, здрасти, много здраве. Много здраве, здрасти. Много здраве, Това също е чудо арабски ми запомниш. Кажи. Целувай ръка, чино, целувай ръка, давай да такова, целувай ръка, мой чино. Попа, извинявай. Да не съм плавен, да не съм плавен. Да, защото съм плавен, пак съм. Да, защото съм плавен, пак съм. Да, защото съм плавен, пак съм. Само в обед или знаят тия горе, праснат един кичът да играе, един кичък на децата да играе. Чакай малко. Владимир, какъв бар не са пъни теста на... Грешно ме е сръзвам, а май не са пуни бани. Владимир на зълба, да, трябва да се клъбят, то са да и нашо, не са пуни бани. Да, не ми казвам, няма нещо. Тихо.
ние сме. Алло! На диво си пишете си. Подаряват мадоженците си с тези дарове. Много скъпи дарове. Спален комплект, юрган, два килима, два броя килима, чаршафи, пердета и цял гардероб. Гардероба и пердета. Спални и шкаф ще има. Нека да са живи и здрави. Thank you.
дали един първо ден. Че желаете да сключите граждански брак. В съответствие с изискванията на Семейния кодекс на Република България е необходимо пред мен, като представител на държавната власт, в присъствието на вашите кумове и гости, устно да потвърдите вашето желание. Вие, Христина Василева Георгиева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Рангел Димитров Иванов? Да. А вие, Рангел Димитров Иванов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Христина Василева Георгиева? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по своя воля днес са тук? Да. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас, символ на съпружеска честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Браво! Наслепи го, наслепи го! Бавно да може да направи снимки. Аню, иди да плачи. В изпълнение на взаимното ви желание и въз основа на предоставените ми документи, във валидността на които се убедих лично, е съставен акт за граждански брак. За да бъде законно оформен, моля младоженците и техните кумове да го подпишат. Съгласно закона и обичая и от името на кметство Ягодово обявявам гражданския брак за сключен. Браво! Сега да видиш какво е Бог и Деви. И от днеска няма да му знаеш. Народен обичай, жената е пазителка на домашното огнище и семейното щастие. Връчвам документа за сключен граждански брак на госпожа Иванова. Заповядай. Много семейни щастие, много благодаря. Уважаеми младоженци, семейното щастие, което сами ще създавате, не забравяйте и вашите родители. Ползвайте най-хубавото от техния житейски опит, за да го предадете на вашите деца и да осъществите здрава връзка между родители, деца и внуци. Поздравете ги и им благодарете.
А вие, мили родители, в този празничен за вас ден, приемете нашите пожелания за здраве и дълголетие, преминете с топлина и разбиране новото семейство. Уважаеми кумове, днес вие сложихте подписите си като законни свидетели на голямо радостно събитие в живота на малкото семейство. Останете техни верни и добри приятели в бъдещия съвместен живот. Разчупете тази питка, за да си бъдете необходими като хляба и сладки като меда. Сина, гледа, да се обръщате с върнете. Да, да, примичам. Отгоре е лигните. Кой, как запъне по-вече? Сам питата и... Пита, сам питата. Не, че не е това. Не, че не е това. Не е високо. Дали по-голем порча? Чакайте. Давай. Та Христина е по-голямото парче. Всички прекрасни изгриви, които ще посрещате заедно и за всички залези, които ще изпращате един до друг, на здраве и горчиво! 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 Браво! Горчиво! Скъпи младоженци, по-често си казвайте обичам те, защото това са вълшебни думи, които казани от сърце да изтрият всяка лоша дума, изликнала сълза. Ценете моментите, в които сте заедно. Дръжте се за ръце, подкрепяйте се и си помагайте. Най-вече много се обичайте. Честито! Горчиво, горчиво, горчиво! Айде пак горчиво! Парче, дай! Може би сме за щастие! Дай да си имам горчиво, бе! Айди! Горчиво! Чакай! Горчиво! Ей, не ще съм, ба! Сиди, не! Ама е кума, а кума, че ти горчиво! А кума, бе, горчиво! Кума, бе, горчиво! Гуми ти, гуми ти, горчиво, айде, горчиво ти казваме. Гуми! Гуми е жена си. Ааа! То не е моята кума, тук е мама да ви покажа, аз горчиво. Ай, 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 Здравия Господи! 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 Здравия Господ
Да, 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 да